Здравейте, машинки! Аз съм Кристиян Кирилов, а днес ще ви запозная с един от най-добрите ми приятели. Казва се Panasonic Multishape, но преди да започна да ви говоря за моите впечатления от него, понеже вече го ползвам година и малко, ще ви кажа, че може да се го закупите от сайта Купи без грижа. Някъде тук ще ви се появи и сайта, а линк оставяме отдолу под видеото. Ето го, Multishape. Може да го използвате за брада, прически, ръце, крака, гръб, гърди, абсолютно всичко. Ето е и машинката. Multishape. Има сумати представки от 1 до 10 мм, също така е водоустойчива. Има специална функция на ножчетата. Ще отделя специално внимание да ви обясня за тези ножчета. Но какво имаме друго? Специална представка за брада, имаме за оформяне, за подстригване, имаме, забележете, и четка за зъби и тримерчи за носа, ушичките, защото някой път си излизат, колкото и да нямаме. Все пак това си е наистина в природата. Сега ще ви обясня за тая машинка, кое прави толкова специална. Първо, супер е лека, наистина много лека, лесно се махат представките. Често когато пътувам, си я взимам с мене, мога да се сложа и в ръчния багаж. Допреди време не знам защо ми правиха винаги проблеми за тия машинки, но от година някъде нямам никакъв проблем да се пътувам с нея. Взимам си една-две представки. Примерно аз не обичам да се сменям фризьора. Може би от 10 години ходя при един същ фризьор. Когато пътувам, не се доверявам на абсолютно никой, просто се взимам Multishape с мене. Ето от тук се сменям каква дължина на ножчетата. Взимам си огледало и мога да си правя лентите, самата форма на прическата абсолютно сам и е супер лесно за брадата, което е много интересно. Повечето мъже, които имат този стил брада, тук отдолу винаги се обриваме. Пробвал съм да се мажа с всякакви мазила, сменяли сме браснарски ножчета, машинки, какво ли не и винаги се обривам. Откакто ползвам Multishape, това е наистина съвсем сериозно и отговорно го казвам, може да забележите, че нямам вече такива обриви. Самите ножчета са направени от супер специален материал, който наистина не дразни кожата и самия ъгъл, който взима космите, не позволява на кожата да се раздразва. Имаме приставки, които са около 4-5, специално кълъвче, където може да си я прибереме. Сега тук дигаме. Любимото ми нещо тук е чантичката, която е супер удобна, държи на вода, може и да се я мокрите, да се оставите някакъв път в банята, защото аз много често забравям. Няма никакъв проблем. Ето го и зарядното, което е супер леко и е бързо зарядно. Зарежда се хипер бързо. Другото, което взимам с мене винаги, защото много често забравям четки за зъби и такива работи, трябва да се налага като пътувам да ходя да ги сменям, да гледам. А тук е супер лесно, само сменяте приставката на машинката, слагате и почвате да си миете зъбите. Имате си две, случайно ако загубите едната или ако сте с вашия партньор, хоп, вадиме, взимаме тази приставка, ето, хоп, и е готова за употреба, супер лесно. Може да си миете зъбчетата преди лягане, сутрин, мултифункционално, наистина Multishape. Пак казвам, мога да го намерите в сайта Купи без грижа и може да я тествате 30 дена да си я ползвате и ако случайно не сте доволни, в което абсолютно супер силно се съмнявам, ако я върнете в приличен вид, могат да ви върнат парите. Така че вижте сайта Купи без грижа. След това, което моите впечатления е за космите на ръцете. По принцип, аз съм от хората, които наистина обичам да си махам космите на ръцете. С тази машинка не знам точно наистина, според мен поради технологията, която са направени самите ножчета, когато си махна космите на ръцете или примерно на гърдите, по-бавно ми растат. Имал съм машинки, не знам на какво се дължи, дали е заради ножчета, но примерно си махна космите на ръцете и точно след 4-5 дена вече са наболи, ще кажеш, че не съм ги махал от 2-3 месеца. Така че в това отношение пак казвам, Multishape е номер едно и не дразни кожата. За хората, които пък ходят без брада и обичат да са много гладко и финно избръснати, е следващата приставка. Ето я, пак супер лесно и бързо, само с едно штракване го вадя и вече може да сте абсолютно гладко избръснати, както го прави Джеймс Бонд, штрак, штрак, штрак. Даже ще ви демонстрирам колко е яко. Въобще не се притеснявам да го правя дори без огледало, защото машинката си ограничавам. Мога да се направя колко дълго, защото аз познавам себе си и моя растеж. Колкото и да се го направя, знам, че не мога да ми вземем повече и не мога да бъда уфъкан, както се каза. Затова пак казвам Multishape, наистина е Multishape, защото мога да го ползвате за абсолютно всичко. Сам къде не мога да готвя, ама това е друго. И минаваме към последната приставка, която е тримера, с който може да се взимате всякакви косми, защото някой път си стърчиш всякото и да говорим. Млади, стари, големи, винаги си има космички. Ето го тримерчето по същия начин, слага с штрак и е готово за употреба. Също така, дори и при тримера, където, пак казвам,
Не че нещо, ама не съм виждал такава машинка. Дори може да се го нагласяме до каква дълбочина и колко да взима космите. Дори и тук може да се го регулирате. Общо взето е това за мултишейпа. Пак казвам, ползвам го вече година и малко и съм супер доволен. Батерията се зарежда много бързо. Ако се го заредите хубаво, може да ви държи до 2-3 месеца без да се зарежда. Абсолютно сериозно го казвам, нали, зависимо от това колко го ползвате. Може да си го взимате на път навсякъде. Да вземаме четката. Ако сте така като мен, който обича да се постригва и постоянно да бъде свежа прическа, вземем тази приставка. Според дължината на косата се вземаме още 2 приставки. Ето е машинката, слагаме и си пътуваме и винаги ще изглеждаме свежи и готини. Така че това беше от мен. Ако искате тази машинка, може да я намерите в сайта Купи без грижа. Може да я ползвате 30 дена. Ако не ви хареса, което пак казвам, супер силно се съмнявам, може да я върнете в приличен вид. Така че това е от мен и бъдете винаги мултишейп, както е мултишейп.